нас червено, то знаме родини. Нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър. Ние сме на всеки километър. И така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. За да изгрее и стане той малка червена звезда. Малка червена звезда. Господин генерал, българина е тук. Да влезе. Господин генерал, Симеон Каназирев се явява по ваша заповед. Вие сте завършили с отличие нашата разузнавателна школа. Той е верно, господин генерал. Мисля, че това ви задължава. Той е верно. Враговете на Германия са врагове и на България. Ние помислихме и решихме да удовлетворим вашата молба. Утре заминавате за Мадрид. Вие ще бъдете австрийския комунист Йозеф Бруно. Йозеф Бруно почина на път за Испания преди 2 дни. Вашата задача е да проникнете в републиканското разузнаване, където по наши сведения чакат въпросния Бруно. Разбрано, господин генерал. Това е Пепе, началник на контраразузнаването. Вашия бъдещ шеф. Абсолютен фанатик. Това е Рамирец, началника на отдел А. Червеният реквизитор. Обича големите жестове и малките разговори. Фернанда, началник на следствието. Аз се съмнявам дали въобще е жена. Недоверчива, хитра и вечно подозираща. А това е другаря Сергей, съветски разузнавач. По наши сведения от български происход. Това е вашата първа задача. Познавате ли го? Господин генерал, аз съм добър физиономист. Това лице виждам за първи път. Чудесно. Надявам се, че ще имате възможност да го опознаете достатъчно добре. Капитан Вайс ще има грижата да ви обясни необходимото. През това време ще изпълнявате неговите заповеди. Запомнихте ли ги? Завинаги, господин генерал. След 1 час тръгваме. Колко е вашия часовник? Моите точно 5.
Вратата беше отключена. Часовоята агонизираше. От Вайс нямаше и следа. Не са го видели да минава нито през вратата, даже и пред входа. Проверихте ли добре сградата? Да, претърсихме всичко. Що ми от тук започнаха да бягат, нас трябва да ни затворят вътре. Вие знаете ли кой е Вайс? Нищо не разбирам. Вратата беше заключена. А ключа? Ето го. Искате да повярвам, че този човек се изпъзнал сам, без никаква помощ? Сигурно някой му е помогнал. Кой? Кой? Това трябва да ми кажете вие. Още ли си тук? Имаш ли цигари? До къде стигнахте? Още нищо. Нищо, нищо. Не му се сърди. Само това му липсваше. Кой е отключил вратата? Кой? Това е само работа на човек, който е сред нас. Все пак иди си почини. От утре ще потръгне. Аз ще го намеря, Фернанда. Българино, ти ме караш да съжалявам, че не съм на твоите години. Фернанда, ако някога се оженя, тя ще бъде като тебе. Като мене. Няма да намериш като мене. Ще намеря! Ей, Бруно! Здрасти! Здрасти! Знаеш ли кога ще се върне, другаре Пепе? Току-що излезе. Ти кога се върна? Сега пристигам. Как е при Франко? Сведенията се потвърдиха. До една седмица, а може би и по-рано ще започна офанзивата. А къде смяташ, че най-напред ще ударят? Тук, в Мадрид. Сигурно ли? Носи оперативния план на въздушната дивизия Кондор. Право. Имаш право да търсиш Пепе. Тръгваш ли? Ако потрябвам, аз ще бъда в бар Чикута. Имам среща с един приятел. Колко е часа? Шест без пет. Харесва ли ти? Турска работа. Имам слабост към пеещи часовници, но такъв за първи път виждам. Довиждане.
Тварячка. Моля? Тюрбушон. Веднага. Една порция бадеми. Моля? Бадеми. Бадемки, моля. Мерси. Стига с тия консерви. Така е, брат ми. Като няма пезета, няма мезета. Ами тогава хвърли униформата и започвай да продаваш вестници. Ба, че лошо ли ми беше? Знаеш ли, решил съм един ден, като взем властта, пак ще си продавам вестници. Кой знае? Тогава ще мислиш друго яче. Пабло, една чаша. Ай. А, Бруно, върна ли се? Току-що, другаре Пепе. Почнах да се тревожа за теб. До сега винаги съм се измъквал. Тъкмо за това. Офанзивата е сигурна. Копия от заповедта на началния щаба на армията. Поверителна заповед на Франко за снабдяването на частите. И два оперативни плана. Мисля, че веднага трябва да се докладва в командването. Да. Истината, дори когато е неприятна, си е истина. Добре, ще прегледам всичко и ще те извикам. Имам още едно предложение, другаре Пепе. Да? Става дума за Вайс. Ако си дошъл да защищаваш Сергей, излишно е. Той ще си понесе наказанието. Ще го изправя пред съда. Не всички му имаме доверие. Доверие, доверие! Стига сте ме преследвали с тази дума! Сега за нас доверието е най-голямата измама. Но ако заловим отново Вайс, той ще ни открие всичко. Сигурно. Вайс сега стои някъде и не чака да го арестуваме. Аз познавам тук някои места. И можем да попаднем на следите му, стига да побързам. Това е Вайс. Въпреки това, не е нито бог, нито дявол. Той непременно ще потърси някъде помощ. Ако ми разрешите. Добре, Бруно. Върви. Защо идваш? Положението е сериозно. Разкриха ли ти? Все още не. Тогава? Почти съм сигурен, че другаря Сергей е мой съученик Никола Деянов. Отдавна имам подозрение, а днес се взря с часовника ми и сякаш си спомни нещо. Какво предлагаш? Да се ликвидира. Сега е момент. Сам Пепе го подозира и трябва да използваме. Разбирам те. Слушай, Колева. Друг е живота тук. Абе,
Защо не ме вземете в контрразузнанието? Само ти си ни потрябвал. Аз съм само за тази работа, човек. Три пъти съм ходил за език и никой не съм се връщал с празни ръце. Ти какво си мислиш, че има в тая глава? Аз съм продавал вестници, ама съм ги и чел. Извинете, бе, Коля. В цяла Испания няма да намерите такъв испанец като мен. Може ли? Мерси. Господине? Уиски. Уиски? Малко. Митко, помниш ли оня купелдак монката Каназирев? Помня го, как не я го помня. Какво се сети за него? Знаеш ли къде е сега? Германия. Като завършим гимназия, да ти го изпрати там да учи. Какво учи? Не, я знам, учи нещо. Каназиревско. Как се трепят хора. Слушай, а ако го видиш сега, ще го познаеш ли? Тебе няма да познае. В него ще го оцела от един километър. Късмет момката да го срещна някъде тук.
така да се поприказва малко. Да го видя как ще се изприщи. Ама много им е лесно там в България да бият вързани хора. Тука, миличек, тука да видим кой кого. Хайде, почвай. Не, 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 не. Спрете, спрете! Не. Повече ще не знам. Той ми отключи врата. Той ми отключи врата. Той ме изведе навън. От кога се познаваш с Сергей? Не го познавам. Той ми даде знак да мълча. И ме освободи. Каза ми само да предам на шефа поздрав от Сергей. Шефът ти в Мадрид ли е? Не знам. Ще узнаеш. Всичко ще си кажеш. Този път няма да ти се размине. Моля ви, развържете ме. Ако обещаете, че няма да ме убиете, ще ви кажа всичко. Моля ви. Развържете го и доведете Сергей. Ако окаже съпротива? Каква съпротива? Доведете го. Това е провокация, Пепе. Аз не вярвам. Ще повярваш. Началник на следствения отдел съм аз. И настоявам да не се бъркат в работата. И аз ли? И ти. Искам лично да разпитам този Вайс. Добре. Рамелец, арестанта. Винаги избързваш, Пепе. Ако загубим войната, ще я загубим, защото сме бавни. Ние нямаме право да грешим, Пепе. Фернанда, знам твоята слабост към българина. Тя беше и моя слабост. Ти нямаш достатъчно доказателства, Пепе. Повярвал си на един немски шпионин. След малко ще получа всички доказателства. Не мога да повярвам, че Сергей е немски агент. Иначе сама би го ликвидирала. Вайс е избягал. Бомба. Ще те свържа с другаря Бруно. От нашата служба. Верно. И най-после. Аз ще ви върша добра работа. А не мислиш, че ме е страх от фронта?
Няма, така си е по-друга работа. Абе, абе, какъв е това Брун? Да не е някой чешит, де той следи мене, аз следа него. Ще го видиш. Ето го, Монката. В името на Испанската революция вие сте арестуван. Да нямате грешка, господин Каназирев. Горе ръцете. Нищо ти няма, моето момче. Налага се веднага да спрем претърсването. Ще да завърши тази история. А ние пак ще ги срещнем и тогава нищо не може да ги спаси. Да. Ясно. Да. Ясно ми е. Ясно. Ясно. Таранда. Трябва веднага да се евакуирам. Изпратени са ни камиони. Рамирец, организирайте хората и товарете всичко по установения план. Разрешете да остана в армията за защита на града. Ако трябва да остане, всички ще остане. Вървете, изпълнявайте заповедта. Вземете вашия сънародник за помощник. Слушам. Род фронт! Аз го не бъдам!
ще минете. Хвърлете всичко напред. И виждате ли какво става там? Твоите ръце е съдбата на много хора, които са нужни не само на Испания. Тръгнете веднага, докато още не са отрязали северното шосе. Важното е да стигнете до Сан-Диего. Ще се срещне в крепостта. На добър час, другаря Сергей. Но пасарам, Пепе! Слушай, началник. Я ти върви пак аз да взема да поостана малко. Какво те прихваща? Абе, викам си, мунката каназира, сигурно ще се мерне насам. Така се срещнем за 5 минути сам. Бързо на камиона. Слушай, Колю. Бързо се качвай. Трябва да губим никакво време. Те могат да избягат само по северното шосе. Курт!
Мотора загря. Ами зор, братче, зор. И ние загряхме. Как няма да загряме? То мотора му е то душа носи. Ей, вие ли загряхте? Ей, хубаво нещо водата. Ей, голяма жега, голямо чудо. Къде да седяваме, о, любезна моя? Айде към камионите! Ох, бистра водица. Мира на главица. Айде! Айде, момчета, по-живо! Разсладихме се сега. Давай, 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 давай! По коням! Аваска на кабилли! Хе-хе-хе! Давай газ! Всичко хубаво! Нищо не ме е яд. Само оне, като се върне в България, кой знае какво ще разправя? Кой? Монката, кой? Изплазнаха се под носа ни. А так му щеше да плати и вересиите на баща си. Ще ги плати. Просто невероятна история. Значи вие с този Сергей сте седяли на един чин. Много неприятна случайност. Като прибави на онзи негодник бомбата. Бомбата? Почвам да мисля, че целият ви клас е в Испания. На какво се дължи това? Авантюризъм или случайност? Болшевизъм. Болшевизъм! Господин капитан, те се намират на час и половина пред нас. Сигурен ли сте? Разпитаните беженци потвърдиха. Явно крайната им цел е Сан-Диего. Няма ли по-пряк път? Това е единственото шосе, господин капитан. Няма да му стане много приятно на другаря Сергей, като ни види зад гърба си. Давай! Коста! Лели! Коста пак? Ами, скоро сте се поредили. Край началство. Ще обърнем камиона преко на моста. Хайде. Давай, бързо! Минавай, минавай! Давай, без. Давай, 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 давай! Още, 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 още. Така. Хайде. Хайде тука. Раз, два, отново. Едно, две, три. Хайде сега. Еп.
Митко! Леле! Видели? Ака? Диего, дай две бомби! Така. Ей го канапчето. Хайде, бе! На, ето. Добре. Сега да я набутам тук. Добре. Добре, дайте се. Сега моя специалитет, механизъма, да го свър... Гледай се очи. Гледай, шко става. Свързвам ги двете. Ух, отраскаме тук камиона, постига. Сега изтеглям жицата, канапа де, да си иди до скришно място, да не го види монката, ага. Врага нищо да не забележи. Ага. Вижда ли се канапа? А, вижда се. Е, вижда се, после ще го покрия шума. Оп, така, е малко и е готова въдицата за каназирчето. Сега остава само да захапя и куката, ама така дълбоко. И да стане едно буф! Ай, чести тук. Хайде, бе! Чакай! Сега, една от мене, една от тебе. Тръгвай! Сега ще ги свържа с канапчето. Коле, като дойдато ние, знаеш какво ще стане? Какво? Буф! Хе-хе-хе! Елате! Ернесто и Тонио остават тук, а всички останали през прохода. Хайде. Митьо! Двамата в кабината. Оп! Оу! Я, виж какво си имаме. Добър ден. Добър ден. Извинете, за къде отивате? За черпан. Дето водата се не пие. А, аз съм сбъркала пътя. Къде си тръгнала? Търси си любовника. Ето ме, аз съм. Не, той е в Барселона. Раниха го фашистите. И иска да ме види. Може и да умре. А, спокойно. Сега ще вървиш с нас, а после ще покажем пътя за Барселона. Дано-ка на зирчето дръпни канапчето. Само така, лекичко. Трябваше вече да ги настигнем. До Сан-Диего остават още 50 км. По-бързо! Син капитан, не може по-бързо при тия завой. Спри! Сега продавах вестници, щях да извикам. Едно момиче скри тайните архиви на Испанската република! Хе-хе-хе! Много е смешен. Смешен съм, но не съм безгрешен. Само за един любовник ли си тръгнала толкова надалеч? Защо да не тръгна? Защото любовници колкото щеш. Не, аз обичам само един човек и той ме обича. Един? Един. Това е буржуазно разбиране за любовта. Една жена трябва да обича всички хубави и интересни мъже. Но ти не си нито хубав, нито интересен. Е, бомба, каквото си търсеше, това си и намери. Ти какъв си? Войник. Нито той е любовник, нито ти си войник.
Това другаря Сергей ли? Не вярвам. Това ще е някой любител. Настигат ни. Дай картата. Като стигнем кръстопътя, ще завиеш наляво. Те сигурно ще тръгнат направо. Ето виж, на картата е отбелязан само пътя направо. Нали? А в това време нашите вече са свършили работата си. Ясно ли? Ясно. Живо! Живо!
Аз пристигнах, Фернанда. Ти винаги пристигаш, българино. Трима души на завоя, останалите бързо разтоварите. Нямаме време за губене. Ей, защо спряхме? Ние сме до тук, а ти продължавай сама. Ето този път ще издъдем направо на Барселонското шосе. Четири камиона немци. Изтегляй се! Фернандо, те са най-малко 50 души. И ще бъдат тук след 10 минути. Ще се бием. Ще се бием, но архивата трябва да се укрие. Армандо!
Гей! Заминавай, Фернандо. Заповедта се отнася и за теб. Аз няма да се бавя. Ще ви настигна. По-бързо, по-бързо отдясно! Аз ще се върна. Изпълнявай заповедта. Мислиш, че аз не искам да се върна. По-бързо. Ти откъде се взе? Ами ти защо остана? Върви си при любовника. И изчезвай. Мини отляво. Хайде сега, изтегли се нагоре. Аз нямам любовник, така разправям на всички да не ме закажат. Thank you.
Роберко, сега аз съм свободен, нали? Отивай. Колко хора имаш? Около 100. Дай ми половината. Сигурен ли си? Видях. Той струва повече от архивата. Искам го жив. Предай се, Сергей! Какво търсиш тук? Боря се за Испания. Аз съм Испания. И този път ти се размина. А тази, какво търси тук? Ами нямала си любовник. Ами, тя нямала любовник. Епи!
Давай, га! Айде! Епа! Да си нямала любовник! Нас червеното знаме родини, нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър, ние сме на всеки километър и така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. За да изгрее и стане той малка червена звезда, малка червена звезда.